Днес е 1 март и тук що ми хрумна, че освен да подарявам мартеници, мога да накарам всичките ми приятели да кажат честита баба Марта. Окей. Честита баба Марша. Упс! Баба Марта. Yeah. Yeah. Честита баба Марта. Okay. Честита баба Марта. Честита баба Марта. Awesome. Thanks. Okay. Честита баба Марта. Честита баба Марта. Okay, so okay. Честита баба Марта. Okay, go. Честита баба Марта. Честита баба Марта. Честита баба Марта. Okay. Okay, let's try again. Okay, 1, 2, 3. Chestita Baba Marta. Chestita baba Marta.